съотечественици, роднини и най-близки приятели. Хората, които гледате това видео. Аз съм Даниела, а пък зад камерата е Ники и ние пътуваме, като този път избрахме дестинация Испания или по-точно Аликанте. Аликанте се намира на Коста Бланка и ние се намираме тук, като идеята е да обиколим както Аликанте, така и Бенидорм и съседните градчета. Като за целта сме си наели скутер и всъщност ще видите тази част на крайбрежието. Аликанте интересното е, че се състои от 300 000 население, 300 000 жителя, но когато става въпрос за туристи, стига до 3 милиона. Това, което прави това видео по-различно от всички други наши видеа, е това, че го снимаме с телефон, което се случва за първи път, тъй като загубихме дрона си в Аликанте, не можем да го намерим и съответно не можем да пуснем нито екшън камера, нито да ви покажем дрон кадри. С Ники смятаме, че Аликанте е перфектната дестинация за 3-4 дни или ако имате по-малко като нас, само 3 дни, защото можеш да обиколиш самия Аликанте за един ден и останалите ден и половина да обиколиш останалите градчета. В Аликанте може да видите Стария град, може да видите крепостта Санта Барбара, която е изключително емблематична за града и прекрасни местенца в центъра, както и самите плажни ивици, които се намират както в Аликанте, така и по всички други градчета по крайбрежието. Ако харесвате това и нашите други видеа, ще се радвам да се абонирате за канала, за да следите най-интересните неща от нашите пътешествия. Приятно гледане пътешественици и знаете, enjoy, explore it! Day 1. Това е гледката от апартамента, който сме наели, който се намира само на 20-тият етаж. На 20-тият етаж. И където загубихме дрона. Търсихме го да не е по някой покрив, ама уви, не сме го видели за сега. Не бяхме част от самия хотел, а бяхме все едно в апартамент, който собственик си е купил в този хотел и от който собственик наехме апартамента. Така че може и самия хотел да е добър, иначе като локация е страхотен. Намира се ето го там центъра, в тази посока, съвсем наблизо на 20 минути от плажа. Знаете ли, че в Испания 320 дни от годината е слънчево, специално в Аликанте. Как да не му е хубаво на човек с 320 дни слънчево и хубаво време. Зимата е мека, има много малко дъждове и просто е страхотно за живот. Поне за такива като мен, които много обичат топло. Най-добрият план е, когато нямаш план. Така е. И просто си лежа. Да. Това е главната улица в Аликанте. Много типична архитектура за Испания. Дълга е доста... Сега точно в километри не знам колко е дълга, но е много приятна и отляво и отдясно има ресторанчета и магазини за да си купиш нещо. Има сладолед навсякъде. Вчера вечерта беше много красиво. Ето там се намира крепостта Санта Барбара, която е емблемата на Аликанте. Ще отидем малко по-късно към нея. А това е градския плаж, който е дълъг 3 км като плажна ивица. И както може да видите, макар и облачното време, има страшно много хора на плажа. Пясъкът е супер фин. Това в разгара на лятото просто не си го представям колко е пълно. Виждала съм снимки. Сега е облачно днес, около 23-4 градуса, даже може би 25, но има толкова много хора дори във водата. Представям си просто лятото какво е. И наистина не е студено. Много е приятно даже. По-приятно отколкото бяха горещите жеги лятото. Колко е фин пясък, че не се мъртви каквото. Да. Водата е, според моите разбирания, не е супер топла, но примерно да кажем в началото на юни месец. Така ми се вижда, макар че сега като са ми така краката потопени ми се струва добре. Има доста хора във водата. Аз след обед мисля да ги последвам. Но след като отидем до крепостта, която се вижда от плажа.
на няколко видеа в YouTube срещнах тази пешеходна алейка и много ми допадна, защото реално качва пешеходците от плажа до улицата и е много добре направена, много интересна. И в същото време е в посока асансьора към крепостта, тъй като има два начина да стигнеш до крепостта. Единият начин е с асансьор, който със сигурност, ако работиш, ще го видите в клипа. Ето пример защо харесвам испанците. Много обичат да се забавляват тези хора. Изобщо не им е нужен някой, за да се забавляват. Малко музика, хубаво време и добро настроение. Реално това е входа за асансьора, с който може да се стигне до замъкът. Тук има много интересно растение, което е много високо, с много дълбоки корени. Може да стигне до 50 метра и изключително интересно. Вижте как е пуснало корени. Вижте колко е много, много високо. Много интересно. Има доста желаещи, за да се качат на Санта Барбара замъка. Да, защото това е едно от най-емблематичните неща в града. Нормално е. Можеш да се качиш с асансьора, можеш и да слезеш. Тук има описание на възможните пътища, които можеш да избереш. Асансьора, който ще наведе горе до крепостта. Да, това е реално пътя към асансьора. Чакахме около 20 на минути, тъй като имаше някаква група. 20-70 евро е еднопосочен билет на човек. Стигнахме до асансьора, който не е нищо кой знае какво. Прилича на обикновен асансьор за 10 човека, който просто ни качва до замък. Не е нещо вау, фенси. И чакахме може би 40 минути. Ама... Аз 27 ще покачим пеша. Да бе, да. Иде соla, иде соla. Иде. È la flash de sola, иде sola. Излязохме от асансьора, който не беше нищо впечатлящо, и влязохме в замъка, който е доста впечатляващ. Изглежда много автентичен и интересен. Това е гледката от една от страната на замъка, Санта Барбара. В момента няма много слънце и не се вижда хубаво водата, но всъщност е доста чиста. Плажната ивица може така да се види колко е дълга, на всичко отгоре е супер широка. Разбира се. Ето и гледка от друга част на крепостта, също много впечатляваща. Така леко се вижда и тази част на заливът. Заливът не споменах до сега, че всъщност е Коста Бланка. Аликанте се намира в автономна област на Валенсия и този залив е Коста Бланка. Стигнахме друга важна точка в Аликанте и всъщност важна в цяла Испания. Местния пазар в Аликанте. Меркадо. Един от най-старата сграда, може би. От старите сгради, да. Това е нещо като нашите хали, само че тук в Испания си го ползват доста, има много хора. При нас в халите не че няма хора, ама не е толкова известно тези централните пазари. Айде първо там, да. Ето е на няколко нива, е абсолютно като халите в София. От 47 година. Значи от 1947. Да, виж как са возили тогава с техния трамвай. Да. Като е бил еко-влак. Тук вече е 70-те години. Ма то е било нещо като увеселителен парк, съдейки по тази снимка. Да, не, това е било кръгово. Кръгово е било тук. С някаква статуя. Кръгово? Да. Да. А виж 32. Още по-старо е с уръдията. Да, значи този пазар е доста автентичен и
Доколкото четохме, има абсолютно всичко. Прясна риба. Решихме да си поръчаме хамон и сега ще ни го режат на място и ще ни го вакуумират, за да може да си го вземем за България. Тук навсякъде имаше хамон. Нямаше как да не се вземем. Намираме се на спирка Меркадо, която е спирка на техните трамваи в Испания, и днес имахме късмет. На 22 септември всичко е безплатно. Денят на мобилността в Европа, и учихме безплатни билети, отиване и връщане. Сега отиваме към Бенидорм, малко да видим Слънчев бряг или испанския Ню Йорк, както го наричат. Да видим Бенийорк. Нека видим Бенидорм с какво толкова е известен. След 1 час път с метро / трам, стигнахме до Бенидорм. Бенидорм отново е на крайбрежието на Коста Бланка, част от автономна област Валенсия, и наистина е известен с хубавите си плажове, които все още не сме ги видели в цялост, по-скоро тук е градския, с небостъргачите и с известния нощен живот. В момента е 5:30 след обед и е 31 градуса, супер топло е, със сигурност ще влезем в морето. 22 септември, доста прилично време за края на септември. Със сигурност при нас няма къде, дори в Гърция вече такива температури, така че Испания е една прекрасна дестинация в края на септември. Шест без 20. Все още е пълно по плажовете. Включително и ето го господина, излегнал се. Аз също съм пански. Влизах във водата. Водата е поне 23-4 градуса. Много е приятно. Честно казано, не виждам онези небостъргачи, които приличали на Ню Йорк и заради които наричали Бенидорм Бенийорк. Честно казано, не е лошо като курортче. Доста голяма плажна ивица, но нещо супер очароващо, нали, не е. Аликанте си е също много добре, така че Бенидорм беше интересно да го видим, но чак завладяващо, спиращо дъха. Ако ще правим една седмица почивка в Испания, по-скоро бихме избрали Барселона, но определено се радваме, че дойдохме да видим и тук какво предлага курортът. Аз лично не съм виждала толкова бели гълъби на едно място. Това прилича на площада на Венеция, само че с бели гълъби. Хората също ги хранят. Много е красиво. Това е центъра на Бенидорм. Стандартно центърче за такова курортно градче, но е много приятно. Изглежда пълно с магазини, с хора. Почти 7 часа е, а тук кипи лятото. Какво по-готино? Нали фастак? Той яде, че цял ден не е ял. Вижте тук колко сладко има. Това е също един от емблематичните площади. Площад Дел Кастел в Бенидорм. Много е интересен. Нашето магнитче всъщност съдържа тази част от площада.
Day 2. Намираме се в Стария град и специално това, което виждате, е базилика Санта Мария. Старият град е доста устарял. Сградите, голяма част от тях се реновират, голяма част от тях са паднали и има какво да се желае, за да стане автентичен стар град и да привлича повече туристи. Сравнително празно е. Ето тук явно ще има сватба. Приготвят нещата за сватбата. Решихме да наемем скутер за деня, за да може да видим повече неща. Ники да си направи кефа, аз да се возя отзад и да снимам. Наехме си скутер, 35 евро за един ден. Добра цена. Така че да видим. За 650 метра скриете наляво. Ето, твоите драги ни зрители, Ники е шофьорче, аз съм passenger и отиваме към плажа. Много е готино да си наемеш скутер в град като Аликанте, поне на нас ни харесва, особено на Ники. На него му дай нещо да кара на 2, на 4 колела. Али пастък? Да. Все още трудно ни е спирането. Тръгването ни е средно, ама ще се научим, имаме цял ден пред нас. Задръстване ми се струва. Да, добър оператор ли съм, видеооператор. Дойдохме на плаж Сан Хуан, който е... Аз по-дълъг плаж не съм виждала от този Сан Хуан, макар че в Барселона пак беше дългичък, но и този е много дълъг. Не знам точно колко километра. И е широк. Ивицата му е страшно широка. Пясъка е изключително фин. Единствено морето е малко по-бурно, отколкото беше на централния плаж на Аликанте, но е доста хубав. Тази част на Аликанте на нас с Ники ни се струва малко по-модерна, малко по-поддържана и малко повече въздух има в нея, тъй като междублоковите пространства са по-големи. Също така палмичките са навсякъде и е супер готино като усещане. Така че Сан Хуан като че ли като плаж повече ни харесва. Като рейтинг в Maps го дава 4,7, докато централния плаж на Аликанте е 4,5. Така че явно не само ние мислим така. Определено си струва да се види. Най-вероятно юни, юли и август вълните не са толкова и големи, но ние със сигурност ще влезем, като гледам има хора в водата, така че явно течението не е голямо. Day 3. Дойдохме за последно за тази година на плаж. Испания е много топло време в момента и водата също е доста приятна. Всъщност по-рано бях казала, че прилича на водата през юни, но по-скоро не, защото тя е доста стоплена от лятото. И даже вчера по едно време ми беше по-топла водата, отколкото навън. Много е хубаво времето. Пясъка също, плажът е препълнен. Днес е събота тук. Ние успешно се закарахме до този плаж, така че сега малко ще се попечем. Улицата с гъбите. Тази улица я търсим от началото на пътуването ни и я намерихме, когато вече ще си ходим. С какво е известна? Една улица с много гъби. To fuck something up, need a fucking something. I need something in my cup. Hey, I'm trying to fuck something up.